Фитнес мафия. Проста математика. Проста математика. Поне да беше 10. А сега да видя дали ще ти излезе математиката, както се казва. Да, да, да. Да. Имаш само една кутия да отвориш преди финалната оферта на банката. Коя е тя? Нямам голям избор, нали? Не. Мислех, че имам тук 100 000 лева, но нямаше нищо. Мислех, че 12 има правилно. Успях с шестицата, също успях. Трябва да избираш между 14 и 23. Сега. Първоначалният ми импулс ме насочва към 23. Обаче първият ми импулс, който ми каза, че тук има 100, беше в началото на играта. И понеже той не беше правилен, затова ще избера номер 14. Дами и господа, надявам се да има само 750 лева. Айде, Сашко. Удар! Удар. Оставам си само с късмета. Слушам, господин банкер. Щом искаш да си седиш с късмета, от каподито ти капи, на скалата му се предлага една екстремна оферта. Смяна на кутиите. Решението е твое, дали ще си останеш с кутия номер 24 или ще я смениш за кутия номер 23. Сложно решение. Първоначално, виж, както целих 14-ката, после мих, че съм се излъгал. Изгреших. Нали така? Да. С шестицата оцелих. С 12-ката също. Тоест означава, че 6, 12, 24 и 14 първоначалните ми импулси са били правилни. И аз мисля да се доверя на началото и да няма сделка. Дами и господа. Кира, една много хубава игра. Много хубава игра. Да. Имаше малко логика изразена. Много обрати. Много обрати, много въртележки, сега само ти виждаш. В тази кутия само аз ще видя, да. Да. Поне за момент. Да. Кире, какво да ти кажа? 750 лева не са малко пари. Една хубава вечера с приятели. Да, и то... барче след това. Да, така. И за такси. Питаме за билета на националната лотария, сделка ще или изкараме от тук милионче, брат. За половин милион лева играем и сега. Да, е ясно. Ето ти билет. Okay. Той си е твой. Прибирам си го. Не, не го прибирай, дръж го, трябва. Окей. Okay. Да. Махам очилата. Точно така. Кутия номер 23. Тя ли ще отвори първо ли тази? Или едновременно? Тя кутията, кутията. Тя кутията. Добре, бе, що не го отвори? Сливен прилича на борец от Сливен, нали Спас? Добре, добре, що не го отвори Спас? Що не го отвори? Не, това беше първоначалният ми импулс преди малко ти казах. Що не го отвори Спас? Еми тръгнах. Я мини зад кутията. Мини зад кутията. И сега, тръгнах. На три. С импулс. Две. Едно. Ето какво има кутията. Доволен. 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 Дами и господа, ето този билет е на Киро Скалата. С него той може да дойде по Коледа и да играе за половин милион лева. Дали ще бъде от тези 28 човека, не знам. Но ако вие още не сте записали вашите билети, регистрирайте ги на 777.bg. А ако въобще не сте си купили, ей, моля ви, отидете и си вземете билет от търговската мрежа на националната лотария. Сделка или не? Единствената шанс да играете за половин милион лева. Това е всичко от нас. Сега останете с новините и цялата програма на Нова телевизия. И помнете, ние много ви обичаме. Кире, вземе си билет. Данкио. Айде! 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 Айде!
Хайде, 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 се меси. Хайде, пичове. Хайде, представи се. Е, момчета, не успях много добре, но се пак. Аз разбрах, че от нашите хора, нали? Шоуто трябва да върви. Едно време ми викаха Киро Перката.